Добро утро, това е Healthy Morning. Вие сте с единствената здравна телевизия, Code Health. Останете и днес в моята компания. Подготвили сме ви много интересни теми. Първият ми гост днес е доктор Светослав Дойчинов, очен лекар, специалист по рефрактивна хирургия, управител на очен център доктор Дойчинов и част от екипа на очна болница Кристал, освен очен лекар. Днешният ми гост е бил и планински спасител. За интересната му биография ще поговорим в следващите минути. Здравейте, доктор Дойчинов. Здравейте. Благодаря, че сте при мен. Добро утро. Тъй като ви представих и като планински спасител, в началото ще ми кажете кое е по-трудно. Да спасявате хора в планината или по време на COVID обстановка? COVID обстановката е същата като всяко едно ежедневие преди COVID и след COVID. Просто беше истеризирана самата обстановка. А спасяването ми, да, спасяването в планината е трудно дело на младежи. От тази сутрин имаме един виден такъв финансист, спасен през нощта от планинските спасители на Банско. Господин Каролев, да. Да. В началото на епидемията от коронавирус, вие казахте в друго свое интервю, че българският социум е болен от психологически анархизъм. Това е факт. Пристигайки до студиото, се сблъскам с анархистично поведение на много хора. Да, това е така. Какво означава анархистично поведение на много хора и до какво доведе това? Ами, анархизма е смачкване на всички правила и така развихряне на най-така първичните чувства в човек. Не е ли по-трудно оцеляването в такава анархистична обстановка? Дойдеш отвън в анархистична обстановка, се чувстваш като в джунгла и трудно оцеляваш. Но когато си израснал и си част от тази среда, е някакси по-лесно. Връщайки се от Централна Европа преди няколко часа, мога да ви кажа, че на влизане в София вече се усеща тази обстановка, дори и през нощта. Чия беше ролята да овладее този анархизъм? Не трябваше ли властите да направят точно това? Властите, колкото и да не харесвам този начин на управление, всъщност оставиха хората сами да се самоорганизират. Моето лично мнение е, че в целия свят се подведоха по китайския модел и затвориха всъщност най-здравословните места миналата година. Това са парковете, откритите места и планините. И лишиха хората от здраве. Вече носенето на маските в затворени помещения го приемам, но на открито е категорична глупост. Това беше проба грешка в началото, но много бързо. Цялото управление е проба грешка, когато така се чуе, че нещо не е добре, се променя, което не беше окей, но малко казармени методи, нали, всичко е предпоследно до там, до предпоследната заповед. Защо казвате, подведохме се по Китай на нас? Сега според данните, които идват оттам, според информацията, разбираме, че в Китай пандемията един вид е едва ли не овладяна. Ами, в момента цялото управление на тази криза беше политическа и икономическа, но не и медицинска. Имаме относително пресен пример от испанския грип в началото на века, където стана ясно най-накрая, че чистите пространства, свежия въздух и умерения спорт са здравословни и се справят с вируса. Докато да не забравяме, че този испански грип е коронавирус също. И това повсеместно затваряне и запечатване на хората всъщност създаде доста тежък проблем. Ако ви прави впечатление, навсякъде, където са най-тежко затворените нации и държави, там имаме много бурно развитие на болестта, въпреки затварянето и много тежка смъртност. Едно в някои от скандинавските държави нямаше такива рестриктивни мерки, пък в крайна сметка и там числата бяха високи. Ами навсякъде 2,8% статистика като смъртност. Проблема в България започна да идва от изявата на хроничните заболявания, които бяха запуснати за година и половина. И аз в моята практика го наблюдавам всеки ден. Нямам толкова тежка патология, все пак очните болести са един така по-лек, несмъртоносен отдел на медицината, но запуснатите случаи заради COVID са ужасно много.
Това е глаукома, едни изоставени пердета, които хората се криха година и половина и сега са като лавина ни се струпаха на главата. Не е ли смъртността по-големия проблем в България? Защото четох, че в Великобритания е имало 2 или 3 смъртни случая само за денонощие. Те са постигнали такъв резултат, вероятно и заради масовото вакциниране там. Ами в България неорганизираността е целият проблем. На пресен случай на близък човек, починал роднина, 8 часа чакане на линейка, пристига специализант, който всъщност кара близките да правят неща, които той трябва да прави. След това линейката изчезва, издирва се като някакъв престъпник, се издирва по цяла София. Къде е? Оказва се, 3 часа се чака пред една болница, вкарва се вече, край. След 12 часа терминално състояние. И другото е, че всеки, който определено тежките случаи имаха нужда от адекватна помощ, но от адекватна, а не от просто направление посока болницата, където да регистрират смъртта им. Къде беше по-лесно да се открие адекватна помощ? Оказали се във времето на пандемия, че частните болници са много по-добре подготвени, реагират по-бързо, отколкото държавни? Винаги съм твърдял, че частната болница е много по-добра от държавната болница. Добре, но защо? Защото всички средства се организират, докато в държавните болници там е като вода в пясък. Финансирането влиза, не достига до работния персонал. Какво се случва с тези средства? Нямам никаква представа. Отдавна не съм в държавния сектор. Още повече, че някои болници алармирах още в края на миналата година, че са пред фалит заради огромното доплащане за случаите с COVID. За кои болници говорим? За държавните, за общинските болници. Там потъват огромни средства. Да. Сега още нещо, което ми е любопитно. Преди време разказахте за живота в Индия преди години. Точно. Гледах ваше интервю. Тогава споменахте, че уважението от страна на пациентите към лекарите там е огромно. Не само в Индия, навсякъде по света. Мислите ли, че в България това се промени? Не се промени. След пандемията? Напротив, след като в момента виждаме какво правят лекарите, след като излизахме да ръкопляскаме? За съжаление не е така. Още. Не смятам, че има уважение въобще, пък камо ли нужното уважение към лекарите. Да поговорим сега конкретно за вашата специалност. Какви са очните проблеми, с които пациентите идват при вас през последните месеци, през последната година? Промениха ли се заради COVID по някакъв начин? Определено се промениха. Невероятен бум на сухи очи и конюнктивити, които са следствие на носенето на маски. Носенето на маска трябва да се извършва по определен начин, а именно на 2 часа да се сменя. Когато носиш един парцал в джоба и си го слагаш от време на време, дори за 5 минути ти си вкарваш огромно количество бактерии в очния сак. Тези бактерии не са полезни, има и полезни бактерии. А другото, което е, че самото издухване на топъл въздушен поток към окото подсушава много сълзата. А този поток съдържа не кислород, а въглероден двуокис. И ечемици, тъй наречените ечемици или халацион, както ние го наричаме, това са едни подувания на клепачите, сухите очи. Това нещо в съчетание с home office, ползването на компютри, влоши много състоянието на повечето хора. А за децата имат трагични последствия, които след около 15 години ще се проявят като едни ранни, такива характерни за по-възрастните хора изменения. Вярно ли е, че 81% от пациентите с COVID са имали някакъв проблем с очите, особено в ранните стадии на болестта? Цитирам едно британско проучване. Ами, по принцип, зачервяването на очите е характерно за повечето вирусни инфекции и това беше част от диагностичната картина. Конюнктивит, той е много характерен конюнктивит при COVID. Все пак това е аденовирус, най-вероятната входна врата на вируса е конюнктивата и окото, защото дори да сложим маски, конюнктивата е една лигавица, която поема вирусите.
По принцип най-застрашените лекари още в самото начало на самата епидемия бяха очните лекари. Защо? Ние пипаме очите. Не може да не пипнеш окото, дори с ръкавици, за да свалиш клепача и да погледнеш вътре. Доста от другите хора, доста от другите колеги работят по-дистанционно. Сега ми хрумва, прегледите при очните лекари по същия начин ли протичат, както преди пандемията? Много е трудно вече, защото слагаме маски, пациентите са с маски, това надъхва оптиката на апаратите, които ползваме, постоянно се бършат тези апарати, не може за всеки пациент по няколко пъти да го бършеш както трябва, защото има специфични изисквания, надира се оптиката. Когато се сложат пробните рамки на всеки един пациент с маска, тя се задъхва, не може да се направи, не може да се направи правилно определяне на корекцията, т.е. едно предизвикателство е това, което се случва. Споменахте сухи очи като едно от най-честите състояния сред пациентите. Ви до какво може да доведе то? Някакви по-сериозни последици може ли да има? По-сериозни не, но на психиката на пациента влияе изключително много. Защото тази сухота, когато се задълбочи, тя може да се прояви през нощта, пациента е неспокоен, не може да спи добре, не може да работи добре, влошава се зрението и това води като един домино ефект до лоша работа и лош живот. Главоболието може ли да е свързано с това? Не мога да го вържа с това нещо. Като директно. Един от най-честите симптоми също за COVID. Главоболието е по-скоро от работата с обекти наблизо. Как да се погрижим за очите си, ако усетим сухота? Или ако отидем на очен лекар и той ни каже, че има много важен момент при проява на сухота или при профилактиката на сухота, това е да се най-вече да се държи увлажнено окото. Разбира се, това винаги води до разказване на много весели вицове по темата. Но истината е, че изкуствените сълзи, пробиотиците и здравословния начин на живот с честа почивка от втренчване в компютрите са много важни неща. Пробиотиците, казвате. Тук ще цитирам още едно проучване, само че от Япония, че пробиотиците могат да повлияят много добре на очното здраве. Можете ли да ни разкажете малко повече на какво се дължи това? По принцип в Япония обожават киселото българско кисело мляко. Дори там лактобацилус се използва като така нарицателно за правилен начин на хранене и на поведение. Наскоро излезна информация, но мисля, че не е за Япония, а за Китай, че някой е лекувал с кисело мляко COVID, съответно е подведен под отговорност, като криминално престъпление. Но истината е, че лактобацилуса е нещо, което е много полезно. А какви пробиотици препоръчате да се използват? По какъв начин? Има ли нещо конкретно, което вие предписвате на пациентите си? Дори и за профилактика? За профилактика има си комплексни витамини за очи, които действат добре. Те са обаче съсредоточени върху един пигмент в окото пред ретината и за уплътняването на този пигмент. Специално за сухите очи, тъй като проблема с пигмента е, той по-скоро е възрастов. Но сухите очи проблема е повсеместен. Дори на децата започвам да откривам затваряне на мейбомиевите жлези. Това са едни жлези, които отговарят за увлажняването на окото. В тези случаи препоръчвам употреба на изкуствени сълзи. Има съвременен тип лазерна терапия IPL. Тя не е много подходяща за деца, за по-възрастни хора. И пробиотици, които могат да подобрят циркулацията на тези жлези. Може ли очилата да ни предпазят от COVID-19?
Това е смешно. Не могат да ни предпазят от COVID-19. От самото проникване на влизане на вируса, имаше такава информация. Могат да ни предпазят от намалената експозиция на вирусни частици и на вируси. Могат да ни предпазят, но не могат да ни опазят от вируса. Един скафандър може да ни предпази от околната среда, но това е абсолютна лудост. Извън COVID-пандемията, колко често е необходимо човек да си прави преглед на очите, ако няма конкретен проблем? Ако няма конкретен проблем, за възрастен човек, което се смята между 20 и 60, веднъж на 1-2 години е нормално. При децата задължително трябва до 6 годишна възраст поне 2 прегледа да има. А при по-възрастните вече над 60-65, всяка година е желателно да се прави преглед. Споменахме два пъти децата. Те ли се оказаха най-голямата жертва на това многодневно стоене пред компютрите, пред дисплеите, пред устройствата? И то не само заради по-сухите очи, предполагам. Те са много така, в бъдещето ще се покаже колко тежко ще понесат цялото това състояние. Тези деца, без изключение, седят по-средно 12 часа пред компютъра. Имаме едни 6 часа училище, 6 часа игра забавления. В една среда, където погледа им е съсредоточен върху обект с излъчваща се светлина, а не отразена, който е на 1 метър. При тези деца акомодацията се натовари много. Те първо ще видиме изменение в плещените маси на тези хора, всичките, въобще цялото поколение до 10-15 години, без да съм лош пророк, очаквам да прояви сериозни проблеми от тази една година и половина, която се случи. Могат ли тези заболявания, тези състояния да са обратими? В повечето случаи да. Но има случаи, когато няма как да се обърнат, защото самото поведение на децата ще им затвърди този начин на живот. Тоест, ако родителите вземат мерки на време, може това да не се прояви след 10 или 12 години, както вие прогнозирате? Теоретично да. Има ли универсален начин да предпазим очите си, доктор Дойчино, след като няма как работим на компютрите, заобиколени сме от мобилни устройства, не можем да се изолираме и има да не използваме всичко това? Има. Това е да се намирате на един спокоен плаж с бял пясък, да гледате надалече в хоризонта, да гледате на зелени палми около вас и с хубави УВ защитни очила. И да не се нуждаем от материални средства. Там обикновено човек не се нуждае от материални средства. Шегата на страна, няма универсален начин. Във всеки случай децата, моето лично мнение, че преди 12 въобще не трябва да се срещат с монитори. Преди 12? Точно така. Вие сте управител научен център, доктор Дойчинов. Аз споменах в представенето. Какви услуги се предлагат там? Моята основна дейност е рефрактивна хирургия, т.е. премахвам диоптри на хората, които се нуждаят от промяна на оптичната корекция. И другата ми така основна дейност, това е едно заболяване, кератоконус. Това е така доста съвременно заболяване, където роговицата на окото се променя. И доскоро, до преди 15 години, нищо не можеше да се направи. Така имах удоволствието и честа да развия този метод с няколко други колеги в България. И има едно лечение, крослинкинг се нарича, с което се стопира процеса и колкото по-рано се хване, толкова по-добре. Като тук една от теориите за проява на това заболяване е употребата на пластмасови бутилки. Което има един, се очаква скоро да бъде ограничено. Да, пластмасата е много тежка. Там е друга тема, там е пандемия вече. Да, ние сме говорили в студиото въобще за проявленията на масовото използване на пластмаса върху здравословното ни състояние. Там има един бисфенол, който съвсем случайно при едно проучване за ракови образования се откри, че всъщност той наподобява естрогена в човешкия организъм
и води до ускорено развитие на ракови клетки и промяна на колагенните тъкани в човек. Можете ли да ми кажете, всеки диоптър ли е възможно да бъде намален или премахнат? Винаги ли операцията е възможна? Абсолютно всичко може да бъде направено. Въпросът е дали то е физиологично. Тоест машината може да направи всичко. Но друг е въпросът дали вие ще се чувствате добре. Има много сериозни прегледи преди всяка една лазерна корекция. Не оперирам всеки, отказвам операции. Понякога по ред причини се съгласявам да правя операции, то с изричното съгласие на пациента, с цел да се достигне някакъв тип зрение без друга корекция. Доктор Дойчинов, на финала остава ли ви време за екстремни спортове? Все по-малко ми остава време да практикувам нещо извън на медицината. Както ви казах, от нова година вълната на пациенти е толкова тежка, че се чувствам като спешно отделение, дори събота и неделя, дори през нощта. Много ви благодаря, че отделихте от времето си, за да гостувате в Healthy Morning беше и в много нашата приятно. Телевизия. Да. Благодаря ви, че отново избрахте Healthy Morning и Code Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте запознати с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.